Имаме стаята, обаче в този случай ще я правим на още по-голям бардак. Юху! Ли в предишното видео ви бях показала 2 шкафа. Познайте кой избрах. Втория, защото аз така или иначе вече се го бях наумила, че ще е той, но все пак исках да ви питам за съвет и доста коментари бяха, че втория е по-добър. Ако се чуете между 1 и 2, изберете 2, защото ако едно ви харесваше достатъчно, нямаше да има 2. При всичко е така. А сега, нека да заринем оправеното. Буквално докато си оправях гардероба, просто забелязах колко много яки дрехи имам, които тотално бях забравила да нося и как реших с целия си ум да дърпна най-отдолу дрехите, след като знам, че ще паднат. Да, айде оправя изгъва и оправя и мести от едното към другото, защото така или иначе ще се наложи да повториш тази прекрасна процедура, като дойде новия. Добре, тази част в гардероба я освободих, остава ни горната и долната. Между другото се замислих над нещо, докато си оправях абсолютно целия гардероб, че имах много малки дрехи, които не нося, дрехи, които са забравени и вече няма да ги обличам. Така че ако може да ми помогнете в коментарите къде мога да даря тези дрехи или пък ако познавате хора нужда от дрехи, моля свържете се с мен лично в Инстаграм. Но нека да ми пишат хора, които наистина имат нужда от дрехи, не злоупотребявайте с това, не е готино. Но аз съм абсолютно съгласна да си дам дрехите, защото имам толкова много, че вече даже, както виждате, не мога да ги прибирам и по-добре да ги носи човек, който наистина има нужда от тях. Окей, след стабилно много труд да го изпразнихме целия, обаче имаме още 3 шкафа. Оставете ги тези 3 шкафа. Имаме цяла руда отгоре. Къде ще ги сложа? Не знам, пожелайте ми късмет. Не искам да ви показвам какво е пред мен, така че ще седна на единственото оправено място в стаята. Ако на теб ти е интересно да видиш какво ще стане, харесай и последвай за част 4. Айде да спиме!